Huge. Huge, huge. Again. It's crazy, man. Намираме се на една огромна река, хора, тук зад нас. И сега чакаме Костас, който ще влезе от морето с един риб и ще дойде да ни вземе от тук. Нямаше как да отидем с него и да паркираме там, защото казва, че обират колите, и тук сме спрели на безопасност пред едно заведение и го чакаме той да дойде от морето по реката. И най-интересното, което е, ще търсим лавраци. Сега в жегата каза, че до края на деня може би ще имаме 1-2 удара, но ще бъдат на брутални риби, така че трябва да внимаваме много и играеме буквално за 1-2 удара, така че трябва да сме на штрек, че когато удари да не изпуснем кълването. Ето го и Костас пристигна, идва да ни вземе. That's my fish, motherfuckers. No, not yet. With my small boat, what is the further you can go up the river and then go down to the sea without any jumps and obstacles? Listen. In the river, yeah. The only you can do with your rabbits only to go only down, not possible to go up. Yeah, yeah. Because, but you know that there are some jumps that we went to fish, yes, together. They what have... is the highest spot that you can put the boat and go down? They have rocks and for example now I cross one place, only me, only one person, and very fast to cross, or because if the river down, not, yeah, possible. I help to come tractor here, yeah, to take the boat. Okay. Two things is here. First of all, local people don't like people from other countries, first of all is this. Second, you need help because they don't have place to come up and go out. Not only in the sea and the end of the river, everywhere. Everywhere. And which best, small wobblers? Small wobblers, yes. The most of them small. Misho, everything. Maybe you see one wood, maybe you see something different, you do cut. Okay. Okay, like for example here, yes, in the bushes. Oh, lavraki, lavraki. The first river lavraki. It is bigger than my chasing. yeah. And to catch it. Oh. The first lavraki on popper here on this river. Bravo, Misho. Good job, man. Bravo. Хайде, Мишо, първият ти лаврак тук. Тайната река. Меконг Ривър. Меконг Ривър. Пуснахме го. Невероятно приключение. Мятаме на попъри и на повърхностни примамки за лавраци. А Костас каза, че по принцип тук лавраците, които излизат и които търсим, са 6-7 кг. Аз просто съм хванал едно бебе. Схванал съм храната им. Така че продължаваме да ги търсим. This place is amazing. Amazing, man. You see later Amazon. The canals. We don't have time. Next time you come for 4 days to do a lot of things. Don't experimenting. We have 2 hours. Ένα λιθρίνι τεράστιο πήρα στο εντύπωρεμα, αλλά κάνα λιθρίνι του κιλού, ό,τι να είναι. Λιθρίνι, όχι φαγκρί. No. It's mine. No. I'm popper. No, it's mine. It's mine. Mine ur. Look. It's gone. No. Look. Here. No. Mine. И двамата хванахме един и същи лаврак, хора. Качихме едно клонче и го предизвикахме. Страшна работа. Да, как се закачи? Беше мой обаче. Не, мой. На тая кук. Мога да е бил твой първоначално, после да иде на мое. Той беше добър в сравнение с друга. One kilo. One, yeah. Yeah, this is better than the other one. It was fun, yeah. I think so. Crazy. Заминаме пастърът. Върнах ти го, че ми крадеш рибът.
I knew it in this tree there, there is one. Ah, I knew it too. Да, последвати, последвати, последвати. Не бе. Обърнем гало и ме кефали, човека ни е довел да спанем във врака на живота си ние. С една въртелешка. Точно един лонг. Удари ли ти я? Кефал ли я? Не знам. It's here, it's here. It's here. Лавраки, baby. Не, малък е, бе. Чъб? Коста схвана кефал. Кефалче, да. О, I lost man. Хубав? Добър веч. Кефал? Е, човече. Не, аз схванах и сега. Я, Костас, I lost man. Шоу съм на камера. I lost man и Костас. Чап мастер. Кефал. И кефали се ловят. Сега ако сложа една въртележка, ще ги разпука. Щом се ловят на повърхностни кефалите тук. Behind you, behind you. It's a fish. Now we are talking. This is a good place. The best. Okay, I got one. Хванахме риба. Не. О, аз е страйк. Оп, а бейби. А ще да страйк ли сол? Бейби лавраче. Мелт мога. I want one to melt мога. I want one from far away. It's not a big one, but it is good. Още едно бебе. Baby bass. Ти не са... Е, вери бе. Ама поне те удари яко. Яко му удари. Десети за днес. На блесна ли бе? Не бе, на фишче бе, брат. Ама къв ли три? А? Къвто каза Костас. На двойко. Where behind? Окей. Ай, още едно басче. На фишчето. Оп. О, бебенце. Ета, ета е дупка. Като не щеш да мяташ бляк минал. Сафрит. Сафрит. А, да. This is sea fish. А, но, this is сардина. Сардин. It's not normal. It's sea fish. Да, тати, кажи тати. Фотос. Кажи тати. Прибирам се, тати, ще ти дойда. Окей, ай, шоу ми. Вика, надявам се да не го ухапала някоя риба. Не. Мистер Сами will catch. Big sardine, not normal. Huge. Oh, I catch this one. Oh, huge. Ah, I lost it. Huge. Ah, I lost it. Huge. Again. I got it. Your lure. Your line. Save it. Crazy, man. Your line. It's crazy, man. They take it 2 times. The bigger one below. Big. Catch it. Throw a minnow. Okay. Let's where? It was below. Where? It was next to it, man. It came a bigger one, yes, and it's dead, yes. It? Oh. Crazy, Mister. I have all the strike. Yeah, I have it too from because the camera it was open. Yeah. Understand?
1 minute it was because... Уха, то е добър лавраг, бе, човек. Манашка, по-голям го долу гледаш. Човек дойде и те го гледа до него. И те си стои с една огромна глава. Еми, аз му мятам, ама. Окей, тейки. Крейзи, крейзи, крейзи. Браво, Цеца, браво. Show me the fish, Цецо. The best live strike we have it was that. Yes. Цецо, show me. Show me. Congrats. Show me the sami. Congrats, amazing. Keep for the photos. Докато си говорихме по телефона, аз бях закачил сърдина на фиш и Цецо избуха това на сами. Доста хубав лавраг. Невероятно е тази река. И огромен го следваше, стоеше до него. Да, трябваше да хванем и още по-голем. Трябваше да му метна сърдината, човек. Първо имаше страйк, не се обори се и може... Хайдете мечтите си, ще пуснем този красив еднолитров или литър и половина бас. Bye bye, beautiful. Браво, Сенцо, браво. Beautiful sea bass. Amazing. Good one. It's a spot, man. Jump again. Let me photo with this. Yeah. Fuck. Jump on a silver. It deserves a photo. Monster chub. This is a chub war. You catch 3. With this one. Имахме над 10 удара на човек, хора, наистина невероятно място. Ако искате да посетите гръцката Амазонка, може да се свържете с човека зад мен, Костас. Може да видите линка на описанието му, на сайта му долу, както и YouTube канала му. Може да свържете с него и да ви доведе тук да се на кефите. Ние сме от 3 часа на реката, имахме поне по 10 удара, но успяхме да хванем от големите лавраци, за които той говореше, по 7 кг. Но се надяваме следващия път да успеем да хванем. Така че ако някой знае къде са лавраците, това е човек. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате за канала. Ако ви трябват примамки за морски риболов или нещо друго, може да разгледате всички кутии. Те са доста добре подбрани, така че да може да използвате за всякакъв вид риба.